Откриваме пролетна кампания Царевица и слънчоглед 2025 и празнуваме 60 години от основаването на Лимагрен полски семена. На днешното мероприятие ще представим настоящото си портфолио от хибриди слънчоглед за настоящия сезон. Ще открием кампанията при пролетните култури. Това, което имаме да представим е основните ни предложения в различните стопански и технологични направления, като и през този сезон имаме нови продукти в всяко едно технологично направление, два продукта в Clearfield плюс технологията в лицето на 5645 и високолиновия 50540 CLP и един нов хибрид в високолиновото направление в технологията при оптимизирани за експрес хербицид хибриди. С тези нови предложения и с останалата част от портфолиото, с която сме добре познати в страната, смятам, че имаме едно много добре окомплектовано портфолио с възможност да реагираме на всяка една обстановка на полето и да приключим сезона с едни добри крайни резултати на жъто.